Мне будет сейчас легче говорить, я буду на румынском. Так будет, а тема на румынском, то я полезно на румынский. У вас будет возможность выучить румынский пароль. Да, возможность станет, как у румынского думи на душе. Да, хорошо. Bine, tema noastră sună foarte simplu. Tema ta este nouă prostă, nouă simplă. Ce este fericire? Какво е това щастие? Ce este fericire? Какво е това щастие? Hai spune, ce vă gândiți? Кажете-ми няколко предложения, какво е това? Ha. Дигайте ръце и да чуя. Как го разбирате? Нека да е дискусионен въпрос. Ce este fericire? Какво е това щастието? Да направиш другите щастливи. Да. Дело другите щастливи. Здраве любов. Здраве. Здраве и любви. Вътрешен мир. Внутренен е мир. Вине, Енка. Още нещо. Това е добре. Какво още е щастието? Мишо. Мишо, че е щастливи. Мишо, ти си щастлив човек. Кажи, какво е това щастието? Foarte mulți oameni caută fericirea. Днес съществуват страшно много хора, които търсят щастието. Și găsesc нефericирea. И когато го търсят, всъщност, вместо да го намерят, намират нещастие. Și mulți oameni spun, cum și voi spun, același lucru, ce este fericire. И множество са хората, които казват подобни неща, които вие споменахте тук, че това е щастието всъщност. Dar când se prinde fericirea... Но като го намерят... Fericirea спорят. Докато го намерят, той излиза с това. Și au rămas нефericири. И после остават нещастливи. Hai să вървим, ce е fericire. Нека да поговорим, какво е това щастие? Всичко започва много красиво. Тът калте феричиря. Всички търсят това щастие. Ши крепко гасят. И вярват, че го намират. Ши парка това те спунка вирт спре феричиря. И всички казват, аз вървя на пътя на щастието. Ши ла урман трози телефон. И в един ден звъни телефона. Буна зива. Добър ден. Сум Диал. Аз съм. Мария Рите. Довиждане. Сълзи. За терминат величина. И щастието завършва. За че? Защо? Бене, но аз континуам тема, но братели хора с бъдиери. Може малко да загадна някои от нещата, които брат Форд спомена с нас вчера. Я се фок пътен май наинте, да че вас поне аз не сяда. Може да ви кажа няколко неща, които той ще ви каже тази вечер всъщност. Че драгост е съдус? Защо изчезва любовта? И че съдус е личия? Защо изчезва щастието? Pentru că noi ne îmbogățim gândurile. Защото ние обогатяваме мислите си. Cu fericirea care o găsește mass media. С щастието, което се произвежда от mass media. Mass media găsește fericirea în plăcere. Медиите насърчават едно щастие, което се намира в удоволствието. Lumea găsește fericirea în plăcere. Светът по принцип търси щастие, което се намира в удоволствието. Și când se termină plăcerea, и когато завършват удоволствието, се termină драгостта, și се termină fericirea. Завършва и любовта, завършва и щастието.
Și de ce oamenii în lume nu sunt fericiți? Și de ce oamenii în lume nu sunt fericiți? Și unul dintre scopurile diavolului este ca să spele creierile minții. Una od целите на дявола е да промие мозъка на хората. Cu media. С медиите. În așa fel că oamenii toți se gândească. По такъв начин, че всички да мислят така, както той мисли. Удоволствие да има щастие. Dar ce spune Biblia? Но какво ни казва Библията? Ce spune Biblia? Ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Какво ни казва Словото на Бога за щастието? Sunt trei principii. Има три основни принципа. Care aduc fericire. Които донасят щастието. Faptele Apostolilor 20:35. 20 глава от Деяния на Апостолите, 20:35 стих. Este mai ferice să dai decât să primești. Принципът е ясен. По-блаженно, по-щастливо е, казва други преводи, да даваш, отколкото да получаваш. Ферицире este. Щастието е să dai, да даваш, но să iei. Да даряваш, не да получаваш. Приемо принципа. Това е първият принцип. Принципът номер 2. Втори принцип. Еремия 29:7. 29 глава от Еремия, 7 стих. Прочитам. Урмарите бинете честете, кари вам дус на робие, ши рогате ва Домнула пентру я, пентру ка феричиря воастре, се търнете феричиря ей. Ето го какво казва. Търсете мира на града, където ми направих да бъдете закарани пленници и се молете за него на Господа. Понеже в неговия мир ще имате и вие мир. A doilea principiu de fericire. Вторият принцип на щастието е. Е се фач пе алто фериче. Е да правиш другите щастливи. Се фач пе алто фериче. Да търсиш възможности да ги правиш щастливи. Кари прим принцип. Какъв беше първият, да се върнем? Се дай. Да даваш. Ал доиля се фач. Да правиш другите. Ал трейлер принцип. Третият. Еклесиаст 7:5. Седма глава, седма притча на Ефесиас, 8 стих. Май буне е свършително на лукро, декът începutul lui. По-добро е свършването на една работа, отколкото започването ѝ. Перечиря консте на термина un lucru. Щастието е в завършването на едно дело. Кой са те сфери, че сте терминат на лукро? Вие щастливи ли сте, когато завършвате определено нещичко? Да, е. Vine pentru sangvini este o problemă. За sangviniците e голям проблем. Doar le place să înceapă 10 lucruri și niciodată nu termină. Те обичат да започват 10 неща и нито едно да не довършват. De ce? Защо това е така? Vine depresia de multe ori în viața lor. После много често депресия пък има. Biblia spune că fericirea este să începi un lucru și în acel lucru. Biblia ne казва, че щастието е в това да започнеш едно дело, някакво нещо и да го осъществиш, да го завършиш. Бачим конклюзия, че е феричире. Да правим обобщение на тези три неща. Се дай. Най-напред да даряваш, да даваш. Се пач. Да правиш. Ще се терми. И да завършваш. Обсервай, че toate aceste три критерии nu sunt. Забележете, че тези три критерия nu sunt direcționați către tine, ci de la tine. Те не са направени, насочени към теб, а от вас навън. Deci се дай. Да даряваш, да даваш. Фак че? Фак да правиш. За кого? За някой друг. Терпен че? Да завършваш някаква работа. Deci са лукрури, care sunt ориентати спре oameni. Тоест, това са три неща, които са ориентирани навън към хората. Deci не е фериче? И защо те са водят към щастието? Pentru că lumea съществува също щастието в света. Медиа спуне алте. Защото медиите развиват друга, насаждат друга идея. Ши lumea спуне алте. И светът я говори. Библия спуне се дай. Библията казва да даваш. Lumea спуне я. А светът казва да приемаш. Това е щастието. Библия спуне фе. Пак. Фе. Се фач. Аха. Библията казва да правиш. Lumea spune
се цвака ти, ето се стаи. А другите казва, светът казва, ти просто стой, другите да правят за тебе. Стай, пескавам, ще я си не мога. Стой, някой друг нека да го прави за тебе. Това е. Ще, а приеля. И третото. Библията поне, лукро трябва да се термин, ще лукро трябва да се термин. Една работа трябва да започне, едно дело трябва да завърши. Лумя спуне инчарка тот. А светът казва, насочи се към всичко, към всичко. Ще към се термино контакт, да? А пак ще се свърши ли, няма значение. Хвърля се в множество неща. Вече ще лами не носите лицо. И защо хората не са щастливи? Принципите са интересни. Защото принципите са възприяти напълно обратно от тези, които Бог е утвърдил. Не, прямо принципи, са да. Първият принцип. Да даряваш, да даваш. Че се даваш? Какво да даваш? Мани. Мани. Пари. Пари. Че се даваш? Айде. Дарин за някой да спаде на този шум. Това е от живота на Исус, 21 страничка. Предимла Исус, ведем през слава до недел на нощ, ние си взях да. Като гледаме към Исус, виждаме, че славата на нашия Господ се състоеше в това да дава. Не мигна пак деламиния, служиче Христос. Нищо не правя от себе си, казва Христос. На чести кувинте, в тези думи, а паче понаскут марили принципио, става явен огромният, главният принцип. Care este legea vieții pentru univers, който е законът на живота за универса. Domnul Hristos a primit toate lucrurile de la Tatăl, însă El a primit ca să dea. Господ Исус Христос получаваше всички неща от Отец, за да може от своя страна да ги дарява след това, да ги дава. Че се дай? Какво да дава? Какво да даваме? Чай преди. Каквото сте получили. Ничогато не път се дай чай чинай. Но никога не можеш да дадеш нещо, което нямаш. Така вине, че нямаш, изпуни ден, взече ми ще долай. Ако някой ти дойде и казва, дай 10 000 долара. Ти си ръкавата спонсор към проклетерията. Търся спонсор за това здание. Ще ви вала мине, изпуни Сергей ден, 1 милион долара. Идвам Сергей и казвам, дай 1 милион долара. Какво нямам, откъде да ги дам? Чудесно. Нямам една идея даже. Ну, път се дава. Като нямаш, не можеш да дадеш. А челаш лукро есте ще е хубав драгост. И така е с любовта, за щастието. Ну, път се дай драгост, дака най-преми то примата. Не, можеш да я даряваш, ако най-напред не си я приел. Ще те лачи не преми ти слух драгост, да се дя лани. И от кого я получаваш Исуса да я дарява на хората? Значи не. От кого? От отец. От своят отец. И ла преми драгост от Исус. Получаваше я отгоре. Шел, а примит много скопо ка се цине ла ел, се цине пентру ел. И той не я получаваше с скрита да цел, о, да се обогатявам, да я държа за себе си. Ела просто канал пентру драго. Той беше просто канал за изливане на любовта. Получава, за да предава. Канал. Вот се дайде, че е чак. Можеш да дадеш вече тогава това, което имаш. Че и че преми делата. Каквото си приел от отец. А дом дребай. Вторият въпрос. За че се дай? Защо да даваш? Не ме ли не се си на мене? Не е ли по-добре да го задържа за себе си? Принципът на чести лун. Принципът на този свят е... Исти се дай касай. Давай, за да можеш да получаваш още повече. Това е. Ламини дал флор. Хората подаряват, мъжете подаряват цвете. Дал кадор. Дават подарък. Побаре селебен чер. За да могат... Се духен чер ще спите. Дори на небето се качват звезди да свалят. Се духна мардиня ломи. До края на света стигат. Ще ги дал. И дават такива разни неща. А кой се яма и муч. Да, могат след това да вкрапчат колкото може. А са ести гандири егоист, а че си? Това е егоистичното мислене на този свят, на хората. Ши логика ести următаря. А логиката е следната. Кърламини дал наинте дека се дори. Хората дават преди сватбата, преди брака. Ши сунгата се мярга
Până la marginea pământului. И за да стигнат до това, са готови да стигнат до краищата на земята. Се дей тот бани пентру ча май фрумасе флоари. Всичките пари ще се дадат за най-хубавото свете. Ка са айбо? Просто за да го имат. Ши канари? И после, когато обекта е тепен, слагат го тук до себе си. Ата, но май след вече са май... Да. И вече това беше край, повече не дава. Жа, но май судиш и примеш. Сега почвам само да търпам, да смуча и да приемам. А това е принципът. Това е принципът на този свят. Принципът Библия есте. Библията обаче казва като принцип. Се дай. Да даваш. Но пентру ка се примеш. Не с целта, с мотива, за да приемаш. Да се дай. Но за да даваш. Пентру ка е примит. Защото си приел. Ще е примит. И какво си приел? Драгостта на Бога. Любовта на Отец. Малко трябва е. Друг един въпрос. Че се бач? Да правиш. Като се речиря и се пач пял се речи. Какво да правиш? Защото щастието казахме да правиш другите щастливи. Че се пач пял се речи. Какво да правиш така, че другите да се чувстваш щастливи? Значител Библии, Еклесиаст много козич. Библейският принцип, 9-та притча в Еклесиаст, 10 стих. То, че гасеш те мъна, как се пака. Всичко, което намери ръката ти да прави, което това те потерята, го направи с цялата си сила. Че се пач? Какво да правиш? Се пач какво? Направи всичко. Но пач курецин или чува пентру тини. Не дей просто да правиш нещичко за себе си. Се пач какво това те потерята, дай то. Нещо мъничко. Дай в това, което правиш, цялата си сила вложи. Не просто така. Аста е сте ядеш му принципа, но да. Положи се в сърцето си, цялата си сила го направи. Че се термин? Че се термин? Какво да завършваме? Петро Касата ти е феричен. Говорихме, че това е третото, третия критерий, принцип към щастието. Да май бъде ли сте свършито? По-добре е завършването на работата, отколкото започването и. Значи, питай тен, че спони Еклесиаст. Бъдете внимателни към това, което казва Еклесиаст. Едно спони, май бине есте свършито оно любро, дека тен, че путо мулто разово. Ага. Вижте, той не казва тук, по-добре е завършването на една работа, отколкото започването на много други неща. Deci încep un singur lucru. А той казва, по-добро е започването на една работа. Ще го правиш. Прави я. Ще го термини тофте чест лукру. И завърши тази същата работа. Но încep 10 лукру. Не да започваш десетина. Верифич пе тот. И навсякъде всичко да пръскаш, да проверяваш. Но аша е. Есте се încep un lucru. Започни една. Ще се термини в начало. И завърши тази една. Аз те стинере и пак. Сътруинде. Днеска моите хора правят всичко наобратно. Енчеп маймулти лукру. Започват множество неща. Енчеп маймулти релатив, маймулти тинери. Започват дори множество взаимоотношения, приятелства с множество други млади хора. Ще не термин е кончун. И не завършват с нито един. Ще кяк пачела, покари се като сътрещат на термина. И дори с този, който евентуално след това се оженват, също не са поставили края, нормалния край. И континуа се нечерчалте ли? А продължават да търсят други обекти. И вече и му са феличитни чудата. И никога по такъв начин не са удовлетворени и щастливи. Ще дече вине лакри. И защо идват сълзите? Ще не се речи. И не щастието. Но и да си малко не причини. Вече ще прям се поним долу întrebări acum. Искаме да поставим два основни въпроса тук. Deci principiile care noi le-am vorbit acum sunt reale pentru toți, nu numai pentru doi căsătoriți. Тези принципи, за които doi care se pregătesc. Говорихме до сега, până la acum, че am vorbit. Да. Тези, които до сега говорихме принципи, са валидни не само за незадомените, но дори за семейните. Не, за всех. Да, те са за всички, да. Елко бисер, да, не само за хора в семейството, за приятелството, за всичко. Да, вече чеваш принципи. Да. Трябва да се интелегим лукру. Да разберем едно нещо. Пентру
Acel principiu care este și în căsătorie este și principiul de relație cu oamenii. Principii de care sunt важни, които са съществено не за за оформянето на съюз в брак, са подобни с онези, които са за взаимоотношенията между хората. Dacă noi nu avem relație sănătoasă biblică unul cu altul, ако нямаме здравословни взаимоотношения един с друг, noi nu vom avea o relație sănătoasă cu partenerul meu de viață. Можем да имаме и здравословни, добри взаимоотношения, здраве взаимоотношения с партньора ми в живота. Но и тази, защото ние пачем, че и че пачем зин. Защото, виждате, ние правим това, което ежедневно вършим. Dacă eu m-am așteptat totdeauna să primesc de la părinți, să primesc de la prieteni. Я съм свикнал през цялото време да очаквам да получавам от родители, от приятели, все на мен. А че ваш лъко бъде ще таши де ла виктория ма съм си? Това ще продължавам да очаквам и от бъдещата ми съпруга. Разбирате ме, нали? Разбирате логиката. Ако ма анчепим деспре специал, деспре куртанежа. Сега искам да започнем да навлезем в темата специално за ухажването и брак. Ще трябваря къде суна. И въпросът който е? Прегетит пентру къстатория. Ready for... Сум, ел. Yes. Готов ли съм за брак? Sau или pregătit pentru divorț. Или съм готов за развод. За какво се приготвям? Вене, дака не пи он тинър, кари е радио прилагат. Приготвя се за брак или се приготвя за развод? Ако попитате някой млад човек, който навлиза в някакво взаимоотношение. Се трепто добре си къстатариш, но пак аз добре си дивърцеш. Тази, само ми си вкъс, наистина ли искаш да се жениш или пък искаш да се развеждаш? Ничего, но... Нито един, ако питате така. Да спомня, ой, я врел съм дивърцешко. Не, аз навлизам в сърце взаимоотношение с цел да се развежда с нея. Ничего не нарече сте скопър. Никой няма тази цел. Ничего не сте къстатариш, тека се дивърцеш. Никой не се жени с цел да се развежда. Чо бъде ли е мамата, нито пъти го е тънте ли мамата? Поне аз до сега не съм срещал така, може вие да сте. Това цел скопър, боне, дори повече. Всички имат хубаво цели за щастие, добри неща са пред. Dar astăzi vom încerca să ne uităm la mine personal. Но не искам да погледнем лично към себе си. Dacă nu sunt căsătorit încă. Ако все още не съм задумен, не съм... Pentru ce eu mă pregătesc? Защо се, за какво се приготвям? Pentru căsnicie, pentru căsătorie. За домашно огнище, за семейство. Sau eu mă pregătesc gândindu-mă că pentru căsătorie, pentru divorț. Или мислите си се готвя, т.е. смислено, образно казано, се готвя да се свържа в съюз, който да бъде след това в резултат развод. Ай седем, кари сте скопул библик пентру късатории? Каква е библейската цел за брака, нека да погледнем? Ко пастор не е трекута, че се готвя. С пастора... Но трекута. О, я вас пусть чего я. А, той, аз чух, че пасторът спомена няколко неща. Пастор Иван Попов. Време се ведем критива принципи библичи, че сте, пентру че апост факуте късатори. И искам да разгледаме няколко библейски принципа за какво всъщност беше организиран брака, семейството. Genesa 2 cu 18. 2 глава, 18 стих от книгата Битие. Domnul Dumnezeu a zis, nu este bine ca omul să fie singur, am să-i fac un ajutor potrivit pentru el. Господ Бог каза, не е добре за човека да бъде сам, ще му създам подходящ помощник. Deci, primul lucru, първото нещо е ка омул се не бъде сам. Човек да не бъде сам. Това е прим принцип. Първият принцип. Дече Думнезел а фокус се тие като. Защо Бог организира институцията на брака? Се не бъде сам. За да не бъде сам човек. Вене, а кой кажетор е резултатът? И след това да бъде помощник, това вече се явява резултат. 2 Иоанн 2 1 până 11. Друг принцип. Йоан 2 глава 1 и 11. Йоан, Евангелието на Йоан. Капитул 2, версетул 1, шепой 11. Първи и 11. На третия ден имаше сватба в Кана Галилейска и майката на Исус беше там. Следно, това извърши Исус в Кана Галилейска като начало на знаменията си и яви славата си,
и учениците му повярваха в него. Вторият принцип, Вторият принцип е ка прин касаторие, чрез сватбата да се ради слава на Думнезел, да се чрез семейството да се изяви славата на Бога, че ламени се приятели на Думнезел, и хората да повярват в Бога. А дойде скоп, де касаторие, втората цел на брака със семейството, дупа пакат, която вече цел беше след греха, ести ка прин касаторие, ламени се лбата, че Думнезел, чрез семейството хората да могат да видят Божията слава. Ще се крядем. И да могат да се обърнат, да повярват. Ми не бом борби despre e nov ceva. Ние утре ще говорим за едно нещо. Ще вам видя acolo că el a înțeles acest principiu. Ще видим как той много дълбоко осъзнаваше този принцип. Ще дече е възможно. И причината, поради която всъщност беше пренесен. Не време се ти млад вече, че не вряла че. Искате ли да бъдем заедно в небето? Кой е друг акола вахи комфорт? Не, поради причината, че там ще е комфорт. Че акола вахи Исус. А защото там ще е Исус. Ша? Врем? Така е, нали? Искаме. Искаме. Виля, а тунчаме. Тогава? Интелигент принципи, как касатория е сте пъпута пентру арата слава. Семейството е, за да може да се изявява славата на Бога. Е че са ради слава? Защо е нужно да се изявява слава? Ламени се крият. Но, за да може другите хора да повярват, да се обърнат към Бога. Пал принципи? Един следващ, трети принцип. Ефесяни 5:33. Ефесяни 5 глава, 33 стих. Încolo fiecare dintre voi să-și iubească nevasta ca pe sine și nevasta să se teamă de bărbat. Noi всеки един от вас да обича така своята жена, както себе си, а жената да уважава мъжа си. Nu vi se pare foarte interesant de ce Павел spune anume așa? Не ви ли е така любопитно защо точно Павел говори така? El nu spune, și fiecare dintre voi bine, spune, nevasta să iubească pe bărbatul să iubească pe nevastă. Той казва, мъжът да обича жената. Și nevasta să iubească pe bărbat. Защо той не казва просто мъжът да обича жената, жена си, а жената да обича мъжа си? De ce spune bărbatul să iubească nevasta și nevasta să se teamă de bărbat? Защо казва мъжът да обича жена си, жената да се бои, и в други преводи казва да уважава мъжа? De ce? Защо? Dacă citiți capitolul 5 de la Efeseni de la început. Ако читете 5-та глава от началото на Ефесяните. Павел спуне așa. Павел говори така. Pentru că este o problemă de caracter. Защото се опитва да разреши проблемът с характера. Și pentru a rezolva această problemă. И за разрешението на този проблем. El spune așa. Той точно казва това. Невастата се иде, соцо се шидаска невастата. Съпругът да обича жена си, и соция се тяга да, до бърба. Се бои от него за да, над лок се респектира да, или да го уважава. Да, да уважава съпруга си. Вече? Защо? Pentru că după căderea în păcat, защото след грехопадението, apare problema de caracter. Имаме вече проблем с характерите си. Și Dumnezeu vrea să restabilească иска да да възстанови да да поправи този проблем. Ши фемея е у проблема? И жената по принцип има своя си проблем. Ши барбата ларя? А мъжът, мъжете, съпругът, той има други проблеми. Ши касатория аре да се мене скопур. И целта на брака, на семейството е подобна. Ка се резолве често проблем. За да могат проблемите и на двамата в характерите да бъдат кандидатите късничие, да бъдат поправени, така че в семейния живот социал се инцелята философия драгост. Съпругът да може да разбере философията на любовта. Центрока я нунта вече. Защото по принцип мъжете не я разбират. И нема по-стриката ги пъка. Сърцето на му е било разрушено от греха. Și soția trebuie să înțeleagă ce înseamnă să se teamă de bărbat. Да се научи какво е това да уважава, да се бои от съпруга си. De ce? Защо? А че еш проблем? Защото тя също си има своят проблем. Пъка. Наречен грях. Asta este un al treilea. Това беше третият момент. Фаза, де че не сте касатори. Третата цел, защо съществува брака? Прима, кайде, хай спомни. Нека да ги повторим още веднъж. Каква беше първата? Не бъде сам.
Să nu fii singur. Da, dar ne bădeți sam. Da? Mai departe? Следващата, втората. Славата. Да се яви... През фамилията рете слава на Земля. Славата на Бога да се изяви на другите хора. Вече каламни се прияте. Защо? За да може и други хора, чрез това семейство, да повярват в Бога. Ще дой? И третата? Трети. Трети, да. И третата? За характер. Петро, кали характер? За характерите на всеки един семейство. Да могат да се оформят, да се изгладят. Ако макар един рече сте трети. Сега, коя от тези трите се рефера на Исаял? Се рефера на Исаял, за пример. Какие из этих стрел относятся, чтобы я взял за себя? Коя от тези трите се отнася за това аз да ги... Искам аз да, да получа за себе си. Каре. Коя, коя се отнася лично за вас, примерно тази, тези три неща, от тези три цели на брака? Вие не я вас. Това е три. Всичките три, не само една. Коя се отнася? Ще издече. Знаете ли защо? Петрука я обрява ще се върши. Защото и аз искам да ги видя тези три. Така и обрял се въде на чести три принципи се ял, и умъмете какво е видя на честа шо... Ако аз искам да ги видя тези три принципа в другия, те също трябва да са важни за мен. Дар така и обвъде на чести три принципи се дал... Но ако аз искам тези три принципа да ги, да ги дарявам... Есть и принципи на Дунеза. И да ги дарявам, това е вече принцип, който ще говоря. Аз така, че сте три лукри. Така че тези три неща... Но и петен се предим динамбили път. Динамбили път. Луна ще се той. Сал се ял, сал се дал. Така че тези три, три неща можем да ги приемаме или пък да ги даваме. Тото е сте проблема ня персонал. Всичко това е един личен проблем. Така и он целек, че не сямне да, ще се я. Да мога да разбера какво означава да даваш и да приемаш. Съм ти говори приготвен пентру касатори? Въпрос. Приготвен ли съм? Готов ли съм за брак, за семейство? Да, как касатори е се дал, се пак, се термин? Съм ти огата пентру чесно? Ако бракът, според моето мислене, да се дал. Съм такива принципи. Ако бракът, според мен, да даваш, да правиш на другите или пък да приемаш. Такива стълби, са жунчила в съществуват няколко стълби, така да ги нарека, за да достигнем до щастливия брак. Ще ти е кари да тречисти с и всяко едно от тези стъпала. Принципи есте да дай, да пачи се са те. Във всяко едно от тези стъпала принципът е да, да, да даваш, да правиш и да завършваш. Дака ну те, дака ну латинка е да тречиш пач, то ну пач. Ако на всяко едно от тези стъпала не правиш според тези принципи, може да, можеш да достигнеш до семейството, но не и до щастието. Разбирате ли? Да. Че сте кучестен чепен? С какво започваме? Касатория. С какво започваме? Кучетен чеп е да какво започва? Сладба. Започва с Бог. Форте симпло, но трябва да се ходим. Не трябва много-много да го мислям. Но и тази чест по реджинета, капитол 1, вече за Бог. Какво казва Битие 1.1, първият стих в Библията? Чест по ли? В началото... Кучетен чеп е Библия. Какво започва Библията? Десо. Началото Бог. Ще начепи Библия. Така ли започва Библия? Ще ще така, ще изреча Воскреса Библия. И знаете ли защо беше написана Библията? Есть около Тория де Куртения, тременище Думнезео. Тя е един път, една пътека на ухаживане между Бог и човек. А ще ете? Така ли е? Кучен чепи Библия. С какво започва Библията? Ланчебут Думнезео. В началото Бог. Ще кучете термина визия. С какво завършва? Четири. Ультимо ли ве сетите на Апокалипсис? Последният стих. Амин.
Дойди, Господи Исусе. Да, да, чине спомня. Но кой казва това? Невеста. Точно. Съпругата, булката. Почему они, дети с Антебриона, кто-то мирята ще мирили? За что младоженето и невестата обичат да се знаят? Пентру келан, че пут ира Думнезеу. За что в началото беше Бог? Библия, но и тази, есть около 3 куртени, я не преминеш и Думнезеу. Библията е от друга страна една пътека на ухажването между човека и Бога. А челаш лукро есте ще им куртения мяко, че не бъде по подобен начин всяко ухажване започва, е нужно да започне с Бога. Да, каланче путо куртени имели. Ако в началото на моите предбрачни взаимоотношения или ухажване. Та особено майте време, ланче путо вие имели. Или ако, нека да още по-напред да го кажа, но есте в началото на моя живот, а не поставя най-напред като база, като фундамент Бог. Да, Йо са жунгла. Да, аз мога да разбира и някъде да стигна. Като три. До някъде семейство. Дърно на тиши. Но не и до щастието. Интележе? Разбирате ли ме? Да. Пентру ка Библия спонят ланче. Защото Библията казва, че в